Синдикатът на служителите в затворите се обяви за повече пари в сектора. Оттам поискаха между 10 и 12 милиона лева допълнително към бюджета си, като тези средства да се използват за заплащане на извънредния и нощния труд на надзирателите. Протестът започна пред сградата на ресорното ведомство. Ръководството на синдиката пък бе поканено от министърът на правосъдието Христо Иванов за разговор. И докато не бъде спазен закона, по който ние също сме служители. Това е закона за МВР. Влязъл е в сила, от, всеки знае, от 1 юли 2014. Плащания по закона за МВР ние нямаме, а нашия ЗИНЗС прехвърля в тази си част по закона за МВР. Резултат очаквате ли от тази среща с министъра на правосъдието? Надяваме се, но виждаме, че институциите мълчат, но надеждата умира последна. Резултат от разговора за сега няма. Министерството реши да формира работна група, която да намери начини за прекрояване на бюджета в сектора. Това обаче може да доведе и до съкращения. Какво ви казаха? Значи имаме цялостната подкрепа и на професионалното, и на политическото ръководство, но просто няма пари. Министъра беше ли на срещата? Беше, да, беше министъра. Ние с него, значи, поддържаме добър диалог. Подкрепа, нашите искания са изцяло справедливи, те са законосъобразни, но топката, както се казва, топката не е в полето на Министерство на правосъдието, а е от срещната сграда, по-надолу Министерски съвет. Обстановката е динамична и ние трябва да реагираме според обстановката. Имаме ресурси в самата дирекция да се оптимизираме, да се предприемат мерки, които да отговорят на съвременната обстановка. А именно, ние трябва да учтем факта, че имаме спад в затворническата популация. На базата на това да се преразпределят средства и ресурси, за да могат парите да се разпределят именно в звената, където са нужни. Съкращение, значи при положение, че има съкращение в бюджета, няма как да не се помисли за съкращение, но никой не е казал, че има или няма. Просто ни трябва да видим експертния екип какво ще предложи. На служителите от 5 години насам им е обещано извънредният труд да бъде възнаграждаван. Но до този момент в бюджета никога не са се осигурявали пари за това.